дошли в CubeCraft. Както знаете, мина ми бана за радост. Тъй като ми мина бана, вече ще има клипове на Egg Wars. Това е на 1.8 сме. Да, на 1.8 сме, тъй като Кристо така поиска, не знам защо. Просто обича 1.8 аз. Където тъп вилинджера, брат? Да, и хора, днес ще правя I'm Girl Challenge. Да, I'm Girl Challenge. Значи, с този скин трябва да съм до днеска. Не знам в колко, ама днеска трябва да е. Взимам меч, така. След това взимам една кирка. После блокчета и после... Така. Опа. Така. Защо не смяташ да ти вземеш песена? Какво викаш? Защо не смяташ да ти вземеш армор по-където? Аз го купих дай да бради мега. Обража, аз какво да спомня. Ей, на някакви вече им щупиха ега. На грин. На грин им щупиха. Трябва ни голд. Но той не е активиран. Тъп голд. Стига сте писали, брат. Някой съм... Ще купя още блоки. Нека сега ще видим кой пише. Защото не... Искаш ли ранг в CookieCraft? Ами... не знам. Хора, вие това би трябвало да не го виждате. И знам ако го виждате. Крисо? Ами, между другото идват. Крисо, идват те! Не, за Криса, но прибучи силно. Мога да вземе диамант. Вземем диаманта. Нимай ги, ама не идват. Нали, да си не Те отиват към нези там. Ей там. Знаеш какво, аз отивам да убия... Аз отивам да ръшна някой. Хоп. има генератор. Апгрейдни голда. Голда ще ни е много от полза, брат, че така. Имаш едно айрон. Не, ми вземи там. Не трябва да се генератор. Тук това убиха ма. Фак. Ами на предполата. Значи комфорт. И това ако не вареше толкова... С колко пъса изобщо върви? Върви с 30 FPS, каза като снимам. Аз отивам на мид, само да взема един меч и... Апгрейдна ли голда? Не, Чакай, аз не сега отивам към мид. Стой тук аз да взема храната и... 8 бачета. Не, че. аз събирам за всеки диамант на генератор. Сега събирай за целесния апгрейд, за целия апгрейд на... Аз вкъщи нося 4
Нося вкъщи малко голец. Колко иска да са битни на първия левел голда? Не знам да ще. Я виж. Колко? Колко? 5. Окей. Диаманта за трети левел. Ти колко? Ти колко имаш? Един. Аз имам 16. Диамант. Съм амити и тук събирам. Да, диаманти. Ти 25 да ми пръсва. Имам само 19. Дали 25 диаманта. Събирам 20 и събери 5. Събери 5 дъма. Там само още един диамант. Зелен идва. Не, 25 диаманта, не искам да ги губя. Полоса. Крисо! Губя 25 диаманта! Не купиш, не го ще спрем. Спрях ли? Колко искат колко диаманта имаш? Вау! И аз ще събереш ли 10 диаманта? Чакай, мен ми трябва 4 диаманта само. Ти да щупиш пътя, чупи пътя. Там един 10 диамантен. Айде. Абе, Крисо, щупи пътя, бе, Крисо! Чупи, че ще ни дойдат, ще ни ръшнат и... Нямаме и... Как се казва? Нещо бе. Как се казва? Така. Ето го. Вау. Събирам за обсидиан. Ще ми дадеш ли 10 диаманта? Добре, чакай, остави ги на мен, остави диамантите по-са. Ще трябват малко. Значи аз имам 10 тран, Какво? Не, ще я купам другата седмица. Може утре да си я взима, обаче може утре да си я взимам. Моля тати да ми вкара пари в картата да си я взема, да си взема цес. Обе, 14 лева. 14 лева. Да бе. Чакай, значи първо да взема сега ще му помоля след като свърша този клип да ми сложи пари в картата. И да, хора, имам секретна карта, собствена, обаче на никой не съм казвал
И вече беше нужно да разберете. Така. Кой? Виждам ги. Гледай само кога стигат. И ще само да вгледа тук етието с обсидиан. Да не го видят. Нагоре ли строи? Идвам и аз. Красо, дръж се. Къде е та машинка? Къде е? Ще я спукам. Аз само един път го ударих с диамантен меч и той е ритъм. Знам, ти му спамиш яката, аз те чувам сам как. С мишката, брат, как се спамиш. Ще забавим стели навътре, карта в Lifeplex стели навън. Знам аз. Ти ли си играл в Lifeplex много? Да. Ох, брат, аз там имам ултимейт плюс ранг. При Бог да има 2 стави. Ела при Бог. Седи при Бог да има стара за тебе, там е чипа. Ама аз отивам към... Абе, брат, идвай. Чакай така да направя някой да не падне. Така да направя, да поставя малко по-хубаво с попчета. Той не е остров. Това не е, те сте били намерили и после това дошъл от то. А никой бях... Така и там са те, там са те. Там са те. Идвай. Идва малко да си поява, да си се. Кой ги уби? Бато на помпи яката обаче с този меч. Добре, чакай да се останали. Той там какво е родил? Айде. Аз само да спивам. Знам, брат, ти ги изнесе всичките. С лилавите... О, брат, зелените умряха, а от зелени имаш един хак. Ей ти боксата, ако нямаш. Бе, той се стрелите, байка. Колко съм тъп. Ти колко се готов път. Аз искам си между да стрелите, които без да исках битне. Те стрели. Да. What? О, ето. И къде си? Не, вземи ги. Не, аз ще купя повече. Че са малко да пофармя храна, да фармя дъма. Ще ми купиш ли между другото храна? Ето като ти мятам айрон. Ей тук. Аз имам 24. Добре, ето съм ти метнал стаки 3. Стаки 3, ето съм ти метнал на стобите.
вземи ги ми такива паржоли. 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 Искам паржоли. Паржоли. Филип, какво ще струва 28 лева? Колко? 29 лева. Какво? Колко струва? 28 Кое? лева. Те избър. Окей. Крисо, мрали си искам да събера колко? 30 плюс... Значи, там 52 дъма. С тим героичкам няма да интересува. Не умреш. Крисо, не избързвай, не избързвай. Крисо, не избързвай. Вие нещо като. Сега след слайда. Ето ме. Тилия. Аре, ние остаха 31 дъската. Чакай, Крисо, изчакай, аз идвам. Ще само да си купя така при Блинджера да отида да си купя каквото искам. Изчакай по-са. Да не тръгнеш без мен тук да се загубя, да умреш. После да ми викаш, ти не помагаш. Аз трябва да тия къде не нещо ще дава. Какво викаш? Тим на тия къде ни ръстаха база. Така, ди си бе. На тия къде ни ръстаха, къде изнесох себе. Да, чакай само да... това и... Ще трябва да взема една по-хубава диамантена кирка. Значи, взимам диамантена кирка, която струва 10 и на 128 за стрели. Оп. Окей. 10, така и 28 за стрели. Така, рушкам ги. I'm a pro, да. Хоп, ти къде си? Аз съм спин на баката вече. Построих път. Построил си път. Бат, аз тук съм ятъл, ти ми викаш, че си построил път на другата страна. Ето ги път. Абе, Крисо, няма път, бе. Ето от тия, като минеш през дяло, през тия. През Идват. Възможно най-бързо. Джизус! Как го бутна? С лъчица! Алда! Фърсо! Периш! Тиле! Недертарец! Тапак! Аз съм на пинк! От пинк ти на грин, видях се. Ама да, ела бързо на... Ела на тази база, че...
Бати, двамата ги убих със свои братчетика. Jesus. Чакай така малко да взема горец. Ти къде си? На мит. На мит? Ето. Да. Идвай да ходим към пинк. Ако да, пинк. Пърпо. Да, не, пърпо. Чакай, идва, един идва. Чао. Чао. Тихо. Гледай само. Това е метъка. Тя отиде на табал. Къде са? Те са на... Те, тук. Хей, там са! Отиват на нашата база, вътре са. Нашата база няма обсидиан. Брат, нашата база има обсидиан. Аз го направих. Окей, Споко. Те нямат какво да го щупят, освен ако не вземат да голд или нещо друго да щупят. Ама е важно. Те нямат време, ако да го стигнат. Той няма блок, ще иди на нашата база. Стига на мит. Вау, съм скрив толък направо. Те няма как да стигнат, брат. Освен ако не са построили път. Иначе те няма как да отидат. Те са на улична база, на улична база. Те на пърта на база, аз съм на база. Един опарва! Бас келеша, брат. Къде е другия? Къде е другия, брат? Нищо не бяха. Кръсата ти, брат! Jesus, man! Tun tun tanaram tanararam tun tanaram tanarara. Хора, вижте колко съм добър слъка направил и цепя днеска. Аз мисля да спираме за този клип, защото да е за това. Добре, да. Хора, тук сме беше Крисъл, аз бях Тайлер в BG. Днеска е неделя, най-гадният ден от седмицата, тъй като днеска неделя и утре сме на училище. Тук с мен беше Крисъл. Кажи чао. Чао. Абонирайте се, изключително много благодаря за 35 абоната. Правим ги много бързо, всеки ден по един абонат. Ако качваме толкова, за една година ще имам 1 милиард абоната. Ще го нася. Това би било яко. И да, хора. Чао. Чао. Казах чао. Казах